човек, който е бил при мен, щом завали. Онзи човек, който ме хранеше в гладните дни. Същия човек, който ми помагаше в безизходиците и не ме забрави, щом в мен нещо кърви. Онзи човек, който заради мен обикаляше всички църкви, който ме научи да не та моменти мъртви. Онзи, който щом имах нужда, можеше да е първи. Обича да се мръщи, но това е явно ефекта на прецизността, да заприличва на делничността и на първичността. Бързо се сърди, но бърше сълзи. Него е страх да минава по пътища стръмни, да стои заради мен до часове късни.